Властта на съда е без спор. Макар, че то направо добре заварили ли, как да кажа? Добре заварили. Здравейте и на вас, уважаеми зрители. Аз съм Нана Гладуиш, а това е Пристав и Ивайло Спасимиров. Здравейте, много ми е приятно. И на мен. Има повод. Днес е... Петков. Точно така. Честит Петков ден на всички именици. Ай, как? Сега, тези мижави аплодисменти обаче ще трябва да ги повторите, защото в екипа си имаме двоен именник ли, как да кажа? Петко Петков! Още! Пляскайте! Още! Ще му изпратим въздушни целувки, защото... Ще го чакаме с вратовръзка тук следващия път. Добре, да си ни жив и здрав, много те обичаме. Аселина. Да. Поздрава Майя Костимер. Микрофон. Рожден ден на днешния ден. Рожден ден на днешния ден и една година от сватбата. Кой? Моя внук. Да ти е жив и здрав. Айде, бъди смети и за него. Добре. Така, поздравителният концерт обаче с това приключва. Ще продължи в края. Затова нека сега малко по работа да поговорим. Днес ще разгледаме спор за шум между съседи. Така, стигна се обаче и до побой, при това пред камерата ни. Но преди да разберем подробности, нека заедно се припомним избрани моменти от миналото издание на Съдебен спор. Четецът Веселин Неков бе завел иск срещу ясновидка. И сина ми един път викам, бе, Мите, бе, що не се жениш, бе, човек, бе, няма да бъде здрава внучка. И той вика, татко, вика, кое момиче ще стои тук при майка, вика, тя ще ходи по нея, вика, в банята, ще ходи в туалета, така. Ответницата Рения Настасова се представляваше от упълномощен защитник, който оспори иска. Ясновидските ви способности, да. В състояние ли се да отговорят на неговия въпрос, дали синът му ще се ожени? Не искам да ми казвам нищо. Не искам от нея нищо да ми казвам. Абсолютно. Казахте му, го без пари, че няма да се ожени. Няма да. Заради бащата синът няма да се ожени. Ищецът спечели моралния вод, но загуби делото. Съдът реши. Отхвърля като неоснователни и категорично недоказани искове на Веселин Неков, заведени против Рени Анастасова за вреди, причинени от непозволено увреждане. Отхвърля като недоказан насрещен иск в размер на 1000 лева, предявен от Рени Анастасова против Веселин Неков. Закривам съдебното заседание. Синтезирано изглеждаше миналото издание на Съдебен спор. А сега е време да насочим вниманието си към днешното дело и да посрещнем ищеца Илия Янушев. Ищец Илия Янушев завела иск срещу съсед. Пинахте ли си водичка? Чудесно. Значи сте готови да посрещнем ответната страна в спора, която ще се представлява от служебен защитник. Представям ви адвокат Катя Бачева. Ответник Себаедин Мехмед не се явява, представлява се от служебен защитник, който оспорва иска. С разрешението на Илия ще направим един комплимент на адвокат Бачева, защото днес е изключително елегантна. Благодаря. Много. Така. Сега, Илия, може ли да ни въведеш с едно изречение за какъв шум, за какъв побой става въпрос? Побоя ще го видим, защото той се е случил пред камерата, с която е дошъл Жоро Игнатов, но какъв е този шум? Този шум е, да не кажем голяма дума, без от година. Шум? Да. Не заради шум? Не шум, а просто ремонт. Какво? Ремонт. А, ремонт! Аха! Е, тук вече нещата започват да се изясняват. Сега, добре. Те си правят ремонт, те са над мен. Блока на три етажи е гърдорек, така да го кажем. Да. И те си правят ремонт, на мен ми се руши. Ма всичко се види.
Явно ще го видим. Обязателно. Ще видим обаче и още, доколкото разбирам, но за сега нека го запази в тайна. Дълга и широка. Много може да се говори. Дълга и широка. Да видим сега колко ще излезе дълбока тази история. Уважаеми зрители, очакваме вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписал на български език с главни букви, по което се отличава от останалите фалшиви страници. Там може да гласувате за една от страните по делото, ищецът Илия Янушев или неговият съсед. Може да ми помогнеш с името на съседа си? Себайдин Мехмед. Себайдин. Благодаря ти, да. Който е ответник, но може да се свържете с нас и на редакционният ни телефон, който е 088-6363-444. След какво прекъсване ще видим и страната, която вие представлявате, а именно ответната. Ама кажете, дядото махнато тук да не надразна, защото мъжа ми е болен с голяма операция. Я съм болен. Ти имаш жълта книжка. Я съм болен. Не. Не болен се. Не. Здравейте отново, продължава излъчването на Съдебен спор. Ищецът Илия Янушев е завел иск срещу съсед, който вдигал шум и искал орални ласки от съпругата му. Ответникът Себайдин Мехмед се представлява от служебно назначения адвокат Катя Бачева. По време на репортажа се стигна до масов бой, но за да пощадим психиката ви, само ще загатнем за случилото се. Вижте репортажа на главният ни редактор Жора Игнатов. Здравейте! Търси господин Себайдин Мехмед. Вие ли сте? Аз съм Себайдин Мехмед, да. Жор Игнатов, съм от Съдебен спор. С нас се свърза вашия съсед Илия Янушев. Да. Той твърди, че от една година вдигате много непоносим шум и го заплашвате, че ще го пребиете. Вярно ли? Аз да вдигам шум. Точно така. Вие и вашия син. Сега. От тук се вземаме и отиваме отпред. Всички комшии да издадат и да кажат кой вдига. Преди да направим всенародно допитване, бихте ли ми отговорили дали наистина създавате шум, не, който не е го притеснява него? Не е вярно. Те хората ще го кажат сами. Елате. Че са били мои хора. Какво се изразява този шум? А кажи, от какво се създава този шум? Какво ли играе, музика ли слуша, тропа ли? Добре. За да си спестим гостите, бихте ли ми отговорили? Горе се тропа. Ремонт си правят. Те си правят горе ремонти, а на мен ми решат. Жената ходи при тях, направи за грешка, те се закамват, скача върху жената, панай за реката. Как ходи? Скача върху жената? Да. Панай не за сексуално, реката. А физически? Сексуално. Бади в сексуално, не физически. Бади в сексуално, бе. Не е вярно, слушайте какво. Съпругата ли сте на себе? Той е болен с голяма операция. Сексуално, защото той е гей, за това не може. Аз съм човека, да. Слушайте. С вашата съпруга сте възбит. Слушайте какво ще ви кажа. Ето при наука. Ей, жената ще го кажа. Слушайте, има ли ще такива намерения, Себайдин? Не, лъжай. Това са цигански палаври. Той винаги на всички създава тия проблеми. Не е само на нас. Някой да не чукни полиция. Някой да не чукне жалби в общината. И той е такъв. Той като иска да живее мирно, спокойно, да се отиде на спокоен наем. Вие сега си изкарвате много хрисими, обаче вашия съсед ми показа документ от общината, от който е видно, че са правени няколко пъти проверки и са установили общинските служители, че в общинското жилище, което ви е предоставено, живеят хора, с които общината няма договорни взаимоотношения. Не е вярно. Пуснали сте други хора да живеете. Как да не е вярно? И как ще е вярно? Как ще е вярно, когато внука ми живее там и то си живее на това? Внука му, дъщеря и... Да, това писмо му от столична община район Витоша изпратил до Ибрахим Себайдин Мехмед. Това е вашия син. Това е сина ми. Обаче, че сами го нямаш такова, това беше в чужбина. Да. Вижте какво е констатирано. Че в жилището, което е дадено по силата на договор за наем на вашия син, са заварени да живеят и други хора. Съние Себайдин, роднини... Тя са при вас, може да си бъдат карана. Тя ми е дете, не могат да спърне детето. Кой му дава право това?
Той не може да каже, че да кога ще дойде при мен, кога няма да доди. Тя ми е дете. Така е. При мен, някой може да ви дойде на гости, но не да живее за постоянно. Не, тя какъвто е бил случай. Няма я. Тя се прибра с мъжа си. Няма я. Качвайте се и проверете. Тя се прибра с мъжа си и при мъжа си в момента. В момента той какво стрим не мога да разбира. Той само със сърца заяжда. Не от телевизия, не от нищо. Веднага ви питам, какво целите? Предполагам. Елате да видите таблиците ми, как сте ръкнали. Те си пат го е ремонт, а при мен си руши. Ама си в мразотията ли да седим ми? Хайде, а в мразотията ли да седим ми, бе мене? Хайде, вижте, аз къде живее. Пойдете ми къде телефонът за ръкат. И той ме чува от да ме... Вие сте на Илия, съпруга. Не, аз жената съм така. И ме чува този да ме... Щата. Това е много дъкмичен. И пълно за ръкат. И Мехмет. Много приказник. И аз съм на 72 години. И той ме чува. Даже вратата взеха. Къде ме доведохте? Каква е тази зловеща сграда? Това е дървек и на усред. Не, и вратата са ми чупили, гледай. Ти бай тук, бе, това е сега. И това си имам титър. Ето го. Всичко са чупили. Едно хубаво. Осенете да духа смиха. Ето като пак също. Според вас, какъв е произходът на тази пукнатина? Ами, мълчах, понеже, нали казвам, те си правят ремонти, катачи, натачи. И от това. Те храм няма, те са много нагли. И те тук, ето, кое? Защото не мога да си за моя сметка. Ба съм маса пари. Они си правят банята, банята и паветката. Също е мътнен той. Това паветките са на меко. Може ли да поздравя мацата само? Да. Тя е домашна, тя не е видна мъжка. Тя е 20 години. Тя е много кратка. Какво е това помещение тук? Баня ли е нещо? Туалет, елки. Тази туалетна само вие ползвате, така ли? А неговата туалетна се намира над вашата. И той тогава е от него. И тук, като пе... Ими дете, два хуна ден, си маха, правиха, обаче резултата не знам какво ще даде. Но тази сграда е по-дърта от мен. Е, да. Аз не помня, това е правилно. Аз не, 32 години. От това предполага. Сина ме е роден тук и... От бебе. Сега предлагам да се качим при вашия съсед, господин Мехмет. Елате, елате, елате ми отдолу, елате. Елате тук сега, вижте аз къде живее. И какво ще имам аз с него? Вижте аз къде живее, запери. Вижте аз къде живее. Така. Той къде живее? Нека да поясним за зрителите. А, така. Вие се намирате на два етажа един на друг, с тази разлика, че вие сте в лявото крило, а господин Януш е в дясното. А, така. Възможно ли да вдигате толкова силен шум, че да се чува чак в другото крило? Точно така. Аз живея в тези стаи. Точно в тези стаи. Елате, елате. Там не живее крило. Дали има изобщо човек в момента да се живее? Този момент винаги е преувеличаван. Не един път, не два път. За да се ориентирам, господин Янушев, вашия апартамент се намира отдолу. Ето вижте какво, тук никой не живее. Ето, това е, че ремонтирваме в момента. Значи ние от него ремонтираме. Елате тук. Елате тук. А ремонта ни беше да се прекара сина ми до... Инсталацията, ето. Инсталация. Ето това беше. Това беше. Друго въобще няма. Той иска въобще да няма така. Това е кръгове. Този ремонт случва ли се по обедно време, между 2 и 4 и вечер след 22 часа? Не, не е вярно. Той много лъжи. Само се занимава с полиция, с съдилища, с община. Общината каза, ама не, че до тук ми дойде от него. Той казва, че вие скачате на бой на неговата съпруга. Не е вярно. Лъжи. Сега е бихте да разбери как става. Лъжи. Сега е бийте да види как става! А, хубава работа. Не. Такива работи не искам да слушам, моля ви. Как така? Как ще имам такива работи тогава? Няма. Това не означава, че имате право да я биете. Никой не живее тук, а той обвинява. Тропаме, падне ли му това? Спокойно, не знам какво. Спокойно стига. Но в тази стая някой живее. Да, сина ми живее. И тя е някаква стая. Елате тук. Ето. В момента се следи в една стая, за да може да се правят ремонтите. Ето, правят ремонтите лека по лека. Те си бяха чужбина, върнаха се от Германия и по лека-лека гледат да си правят ремонтите. Това ще ви идват гости и вдигат шум. Не е вярно. Не е вярно. Господин Мехмет, господин Янушев ми показа неговата туалетна и ме увери, че има теч от вашата. Инженер дойде. А вижте къде капи сега какво прави. Ей, не капи ни нищо. Няма никакъв теч. Аз ви предлагам да направим един следствен експеримент. Пускам тук водата. Чакай, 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 чакай.
Ето, пускам водата. Добре, да, да. Пускам водата. И ще видим дали долу ще протече. Искате ли сега да слезнем заедно долу, да видим дали има теч? От самата черен труба. Да. Ето капката. Има теч. Да. Вярвам ви. Капи ли? Капи. Да, има капи. Да си го прави. Община има. Община. Да направим уточнението, че жилищата и на двама ви са общински. Община. Вие сте ли, госпожо Разпалена? Аз съм тази община, която живее горе над него. Вие сте снахата на Мехмет. Да, да. Гледай си работа ти. Луд. Жълта книжка има. Да. И другите ли ми и кивикам? Не само Джоро. Господин Мехмед. Господин Янушев казва, че иска да го оставите на мира, да спрете да го притеснявате и да вдигате шум. Ама ние не го не... Склонен ли сте да му гарантирате така жадуваното спокойствие? Защото го страх така, от мен го страх. Аз сега мога пред вас да го бия. Пред вас мога да го бия, да го пребия. Ама аз съм такъв човек. Не искам да се занимавам с тази помия долу на къде. Ама те, болен човек, за който се занимавам? Ние къде живеем, той къде живее. Видях не мога добре, че там никой не живее. Не се тропа, ни през в момента няма никой. Да, това е общинско, господине. Не може деца, имам две деца също. В момента сме в една стая. Ще направят ремонтите. Той не може да каже постоянно да идва да вика да крещи на главата ни да ме заплашва. Просто не е нормално. Виждате ли, че преувеличава? Прекалява. Господине! Ама кажете им сега да се махнат от тук, да не надразна, защото мъжа ми е болен с голяма операция. Я съм болен. Ти имаш жълта книжка. Я съм болен. Не. Не болен се. Не. По думите на главният ни редактор Жоро Игнатов, боя е бил паметен. А, вие се биете явно като животни там, защото те видяхме и тебе нещо или... Да, да. А пък и жена му с това беше като лопата ли? Параж. Така, добре да е, аз мисля, че то в такъв случай шумът ти е най-малкият проблем на теб. Не малко шума. Не преувеличаваш ли? Не е шума. А какъв е проблема? Ремонта, ти казва, че е шума? Ремонта, който си правят. А там се правят три пъти ремонти. И течове, и всичко друго явно. Ама той гледа дрех това. Табанът пък, както го видяхте, целен напукан. Така, само преди да продължим с ремонта, искам само да те опитам. Знам, че направо си влязал през една врата. В смисъл, по време на побоя е имало изпълнения. Ти или съпругата ти пострадахте ли? От този побой след репортажа, да. Вечерта. Какво стана? Към 8:20. Какво стана? Вечерта, т.е. 20 часа. Да. Бях във времето, защото викахме полиция. Да. Надоха. Какво им каза, какво не знам. Обаче, прибираме се от времето и те чакат пред блок. Това е към 8:20. Да, и какво? Вечерта. Групички. Това е зет му и внука му. Добре, и слушам, давай. Жена му, дъщеря му и снаха му. Да. Мъжете ми бият мене. Жените бият женачи? Да. И жената е подута с дъба плана и е стресирана. Все още. В момента ще видите. Коя тя? И в момента... Не гледам те. И в момента... Добре. Тя, от този момент, тя живее под ключ. Не смея да ходи ни до магазин, ни букути да пърга, ни до туалетна. И ако отиде, просто нещо да не шуш, да не протне и да шушне. Разбрах. Тъй като навлязохме в една друга част, тук говорим явно за сериозни телесни повреди и изобщо и побоища, може би трябва да говорим и с доказателства и за всички други неща, така че адвокат Бачева и вие ще трябва да се включите и неко да го направи направо в същинският съдебен процес. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Иван Сотиров. Здравейте, госпожо Гладуиш. Седнете, откривам съдебното заседание. Започваме много тежко, много отговорно дело. В
Да дадем ли ход на делото, адвокат Бачева? Да се даде ход на делото. Поредното трудно междусъседско дело. Господин Янушев, исковете ви са насочени против Себаидин Мехмед. Да. Правилно съм разбрал, баща на Ибрахим. Да. Ибрахим е семейството над вашия апартамент. Точно. Правилно ли разбирам? Така. Какви са неправомерните действия на Себаидин спрямо вас? Избройте ги накратко. Ами, по принцип, той му е баща. По отношение към вас, лично? Ами, към вас, към съпругата? Него нямам. По принцип, той е баща и нямате ли? С Себаидин нямате ли някакви така допирателни, някакви контакти? Освен този шум, този скандал, който е, само това. Иначе друг нямам. Кой имат предвид само това? Само този скандал, който... Беше по време на репортажа ли, когато... Не, само да репортажа. Този скандал, може би, вижда от година как е. Разбирам. Медицинско свидетелство за някой от посегателствата върху вас. Не сме изкарали, след това, че въпреки че аз имах малко сина си, това дърболия да си казвам. Не сте се освидетелствал в съдебна медицина? Не сме ходили по поста причина, защото те ни деднеха на всека крачка. И мен, и съпругата ми, и моите родини. После си търсеха повод, нарочно, да скочи някой да ги... Подавал ли сте жалби в полицията, господин Янушев? Много кратно. Аз имам полящи номера. Някакъв отговор, резултат никакъв от тях? Никакъв отговор от никъде. На някого да са съставили предупредителни протоколи, например? На вас, на тях, на Себаидин, на Мехмед? На мен скоро ми идва подпалния. Защо? И като гледам как май държи страна. Да кани ми се... Кой? Ние подпален. Ми каза, още един път, ако правите жалба, ще ви прекратиме договора на найма. Кой ви го каза това? Подпалния. А, кварталния? Да. Той ли настанява в общински жилище? Кварталния? Не знам, но това му беха фикърските. И още освен вас, някой друг викан ли е на разпит в прокуратура, в полиция? Ами, брат ми, поне дъщеря му са били. Господин Ушев, виждам, че имате отговори на ваши сигнали до районната администрация, до район Витоша. Точно така. След малко ще ги докладваме тези доказателства. Преди това искам да ми кажете, претендирате ли някакво парично обезщетение? Не, освен нещата на вас, пари... да причините. Моля? Оставете аз да го преценя по справедливо. Да, защото аз нито искам пари, нито искам нещо. Какво искате? Искам това просто да се реши един път за винаги и с тия хора да нямам взимане-даване. Не искате да имате взимане-даване? Да. Адвокат Бачева, преди доклада по делото, имате ли въпроси към ищеца, към Янушев? Искате ли нещо да го питате? От колко време са ви тези взаимоотношения с тях? Близо година. Близо година? Да. А от къде тръгнаха? От вас ли? От тях ли? Ами, от тях тръгнаха. Какво се случи? Ами, случи се така, че в листа, който и видяхте, трима човека живеят. Така. И тримата човека си приха ремонт. И то ремонт, картачи и направете си сметка за какво става после. Тоест проблема тръгна от стартирането на ремонта. Именно. На вас не ви харесва шума? Не, че не е шум, ако е шум, както и да е. Господин Янушев, общо събрание имате ли там на живущите, нямаме на наемателите? Нямаме някакъв домоправител да имате нещо, касиери имате ли? Нямаме такива подобни работи, имаше някога, сега го няма. Вие от колко години живеете там? 32 години. В това жилище? Не, в това. В друго? Съседен блок, от там не премесиха. А, от там са ви преместили. Това. Адвокат Бачев, становище по допустимост и по основателност на исковете. Иска да бъде оставен на мира. Така каза. Да няма контакти с Себаидин. И за крани. Господин Ушев, само не разбирам. От Себаидин точно ли се оплаквате или от сина му, Ибрахим? Ами по принцип Себаидин е конфликтен човек. А той ли ви прави разправите? Абсолютно. И той се гордее и взима сила, понеже дед му е от едно село тук по Пълнене, Самоковско. И баща му там, те са голяма рода. И да се казва, аз съм... Вие какво работите? В момента работя като охрана. Добре, а за него знаете ли какво работи? За Себаидин? Той... Имам чувство, че той дали има 2 години стаж. Никъде не работи. И това знаете? В момента работи... Ами, там живее. Добре. В момента работи съпругата му в чистотата, метачка, както видяхте в репортажа, фаража как е дигнал. Брат имам, инвалид. С удар, инсулт, и тя да има паража да му удара,
Брат ми наследства, че е инвалид, хванах паража. Ако не беше хванал паража, аз щех да бъда на земята. Разбирам, че и вие сте направил посегателство към снаха му. Да. Ритнахте ли? Да, да. Що? Направих, обаче той ме удари, и аз му го върнах. А на снахата какво, на снахата това, какво връщате? На жена му? Това... А жена му удрихте ли? Да. И не. Обаче мисълта ми е това, че той му удра и след това ме праща един съсед, друг, по-млад, и жена му и снаха му ми отласкаха лицето. И тук ми беха направили синьоци. Разбрах. И след това му викам на това моя съсед. Викам, виж, че ме, драскат, че ме удържат, ти ме пращаш. Това не ме пуска. И леко го ударих така с лака и ме пусна. И тогава аз ударих жена му и снаха му. Разбрах. И оттам вече почва вече по-нагоре. Айде да докладваме това, което вие сте ни представил като доказателства. Да. Филипинка Янушева е вашата. Филинка? Да. Тук пише Филипинка. Бъркат, винаги бъркат първото име. Аз мисля, че се тът точно. Филинка. Филинка. И викат като свидетел, това по ваша жалба ли е? Еми... Викат и във 6-то районно управление. Ние сме семейство, така че... Добре. Сега виждаме един много подробен отговор, изпратен до Ибрахим, съседа над вас. Да. И, до вас самия, в което се описва, че хора живеят отгоре без настанителни права, предупреждават ги да не проявят агресия, да не шумат, да не се тропа, да не се разправяте, да не се карате. Даже ги заплашват с прекратяване на наемните отношения. Да. Тях е и още един такъв отговор има от март месец тази година за незабавно прекратяване на действия, които създават на останалите обитатели безпокойство, да, по-голямо от обичайното и при повторна такава в инцидент ще следва прекратяване на настанителната заповед и на наемните отношения. Освен тези доказателства, адвокат Бачева, запозната ли сте? Искате ли да ги... Съм, да. Добре? Искам нещо да... Приемаме ги, съдът ги счита, че са относими, че те са необходими да решаваме справедливо, справедливо делото. Сега, свидетел водите ли, освен тези писмени доказателства? Еми, кой искате да бъде? Ми. Филинг. Да, имам... Правилно ли казах името? Моля? Правилно казах, Филинка. Филинка. Да. Къде е? Къде е госпожа Янушева? Вие ли сте? Застанете до съпруга ви. Но искам нещо да кажа. Искате ли да свидетелствате? Само секунда. Ще свидетелства ли? Искаш ли? После му ще от тя не чува обаче. Ще свидетелствате ли? Искаш ли да говориш? Ела. Минете по-напред. Ако трябва, елате по-близо до мене да ме чувате. Тя е тресирана. Просто и... Леко. Какво ли? Моля ви, пините водичка. Пинете да се успокоите. Кои са? Они, като почна да тресат там горе на другата, на втория етаж, и я казвам на та туркина, казвам, я не знам името, вина ли е? Кой казвам, тропа? Да. Кой тропа? Кой ви тропа? Кой от всичките? Те тия, сега един. Той ли ви тропа на вас? Да. Не е ли малко по... Не е ли малко диагонално събади? Не, они са по... Зад мене. Я съм на втория етаж, они са на третия етаж. И я идох и казвам така, какво правите? И снаха и съкръвата, като почнаха да викат на мене, като луда. Я така направих и бегах си вътре. И они почнаха и чекат ги, колко можете така. Някой бил ли се с вас? Бил ли мъжа ви? И аз си затворих вратата, да не влезнат вътре да ме бият. Цел месец там... Ни дох от туалетната, вътре от стаята си пиках. Извинявате, че говорим така. Изплашиха ли ви? Имам вътре мивка и умивка си мих главата. От фанаха тук, от косата. Оскубаха ли ви? Много бой. Два пъти ме бият. Два пъти ме бият. Я съм на 72 години, април ми ще станем 72 години. Много бой ми бият. И вика като луда. И това е само от едното тропане. А, само да, за това, че сте направила забележка. Като казах, защо? Еднакме да спиеме. Вземах пенсията, платих си борчовете натам, натам и си морих. Колко часа беше? Това последно. Колко часа беше, когато им направихте забележка? Колко семейства сме? Колко часа? Колко часа беше? Еми беше към 4 часа или 3 ли беше? 4, кога? Да. Следобед? Да, я там леглях от си море. Следобед ти пита. А? Следобед или през нощта? Кога? Сутринта, след обед, вечерта? Към 1-2-3 часа. През нощта? През деня. А, през деня? Да.
Госпожо, сега въпрос ще ви зададе адвокат Бачева. Колега, много кратък въпрос, само в рамките на предмета на доказване. Много ме биха. Обърнете се към адвокат Бачева. Когато ви биха, вие отидахте да им направите просто забележка, че дигат шум, така ли? Биха ме. Добре. На други ден беше, дойде телевизията и жените, като почнат да ме ударят, и аз вземах чехата с папуци, боса. И като му удари, фанаха от косата, ударих една. Не може да си. Като ме фанаха така косата, я като луда виках. Вие сама ли бяхте? А мъжа ви къде беше? Само я и он. А, само двамата. Не го биха да. Ли го? Само ние сме двамата. Не го биха ли го? Да. Господин Юшев, какво решение да постановим срещу Сабайдин? Кажете, аз съм Асен. Аз имам нещо допълнително да кажа. Само накратичко. Мислата ми, че те посочат без семейство, че се прави ремонт в тия стая. А тетко нише не го посочват. Това е първото ли, че не тетко. Това е първият охтай. Второто е Сания, която му е майка. Господин Юшев, на какво да го осъдим, Себайдин? Искам пълно спокойствие от тяхна страна, да нямам допис, да нямам допис до мен и до моята съпруга. Разбрави. Както виждате, съпругата ми е стресирана все още. Разбрави. И от момента, който е бита, тя живее под ключ и просто не смее да ходи ни до магазин, нито в бокуци да пърка, нито нищо. И просто те по коридор, по квартала там, през блока, за блока, на групички се събират. Разбрави. И те така. Аз ходим на работа, демнат ме. Нека да чуем. Лекани, ти сте байсе, просто нямам думи. Не стигам до края. Нека да чуем адвокат Бачева. Колега, бъдете и вие кратка. Считам исковите претенции, едната както посочи той да бъде оставен на мира и другата да се прекрати шума следствие на ремонта и двете за неоснователни. По първата, по простата причина, че считам, че тук има едни междусъседски дразги, които са тръгнали от стартиране на ремонт. Тук има заяждане на двете семейства, така че нямаме представени доказателства кой всъщност е виновен за техния разрив на взаимоотношенията, ако въобще са имали добри взаимоотношения. По отношение на шума, който се вдига вследствие на ремонт, съседите ви имат право да правят ремонт, да. Като спазват столичната наредба за извършване на ремонт и не трябва да дигат шум между 2 и 4 и след 10 часа. И да не се бият. И да не се бият. Семейството да не се бият помежду си. Точно. Взаимно. Точно. Отеглям се. След малко ще се върна със съдебното решение. Всичките станат. За брашното и за това как са ти ги изсипали по копките. Да, всичко. Ама нещо друго също искаш да кажеш. Това за брашното и за... И брашното. И той са в един да ми извиняват всичките. И на сълбите. На сълбите ще гледате. И така ми казва. За зъбите ли нещо? Да. Не. Боже, да. Не срам да кажем. Разбрах. Аз искам да опитам нещо междуто. Адвокат Бачева. Няма. Когато има такъв сериозен конфликт между две семейства в общинско жилище, нали, то навсякъде може да съществува, в случая говорим за общински жилища, това не може да бъде оставено тук така. Нали, единия може да дава сигнали, другия може да дава сигнали, но мисълта ми е, не трябва ли и кой може да се намеси в такава ситуация? Прокуратурата или нещо, не знам. Общината питам. Не може да се намеси във взаимоотношенията, защото общината е наемодател. Тя си гледа чисто управление. Може или не може? Не може. Не може. По отношение на такива дразги между тях. Това, което следва да направят, но те нямат въобще управителен съвет, е по закона за управление на етажната собственост, изваждане на обитател при нарушаване правилника за вътрешния ред, което при тях ще е трудно. А може ли по някаква друга форма да се... да бъдат... Точно това казвам, че те нямат. Ама след тет няма етажна собственост, кой съблюдава и какво се случва? Полицията е общинска. Ти искаш ли Илия нещо от общината? Имаш ли някакви искания? Ами да кажа нещо, доколкото... Защото ти си писал жалби. Да. Много хапно. Ние ще опитаме да се свържим с тях. И мисълта ми това бе, аз знам, че тя се обади, защото аз скоро ходих при нея. Ме да видим, добре. И някой работи обича. Отрича тя, служителката от общината. Да. Аз ходя и викам, я кажи какво имам да ти плащам аз. Той ми найма. Имаш да плащаш за септември октони. Викам, добре, септември, да.
Октомври викам, кога плащаме? Той сега, той сега започна октомври. А, така. А, само да опитам, колко плащате за найем, общински найем? Еми, на тия условия, като бъдат 45 лева, като държим 300 лева. 45 лева? Да. Само. Добре. Ами, доколкото разбирам, сега имаме връзка с Ваня Пълова. Да. Така, която може и да ни се представи, но доколкото са моите сведения, тя е главен експерт по жилищни въпроси към отдел Общинска собственост и правно-нормативно обслужване в район Витоша, Столична община. Правилно ли казах нещата? Да, добър ден. Здравейте, добър ден, госпожо Пълова. Кажете сега, моля ви, познавате ли двете семейства? Извършени ли са проверки по жалби на Илия Янушев? Да. И установени ли са някакви нарушения, които, примерно, биха довели до извеждането на Себейдин и неговото семейство? Себейдин Мехмет и неговото семейство. Да. Значи, спора между тях е започнал 28 декември 2018 година и до 26 март 2018 имат три основни жалби. Нали, първата е от господин Янушев за това, че Себейдин, който там е съсед негов, или сина му, пък тъй като всъщност те са едно домакинство и влизат от стая в стая, са допуснали да живее в техните помещения сестрата Сания Себейдин, която преди, срещу която преди известно време имахме процедура по изваждане. Тоест, те са допуснали да живее без правно основание. Така. И тя и нейните деца, според Илия в неговите жалби, създават шум, безпокойство в сградата, по-голямо от обичайното, тропът, от което му се напупва тавана на неговата стая, която той ремонтира, за която полага грижи и така нататък. Така, съответно, по първата жалба сме стигли на място, установили сме, нали, връзка с нарушителката, така да кажа, самия, и тя е предупредена с писмено. С писмо. Тя е предупредена, нали? Изведена ли? В смисъл от това, че е предупредена, означава ли, че се е тръгнала или е останала? Да, тя останала, тъй като има последни жалби. Значи, тя е получила лично на 5 януари нали, писмено предупреждение. Колко предупреждения са необходими, за да се стигне до извеждане? Ами, значи, за да се констатира, първо, тя е без правно основание. Тя е предупредена няколко пъти, приела е, нали, че ще прекрати тези действия и така нататък. И последното писмо, което е, нали, финалното, ние сме рязко предупредили, че при още една жалба, нали, тръгваме прямо нея. Няма доброволно, да си усъщност ще бъде изведено. Да, да, тя е без правно основание, не изваждаме по този ред. И съответно ще прекратим нейните отношения на брат Ибрахим, който е в чужбина, който всъщност допуска, нали, тя да ползва неговите помещения. Всичко това е, нали, документирано, лично е получено, жената е подписала, така. Разбира се, в някакъв момент тя се е дезинтересирала и е напуснала жилището. След това господин Янушев започва да се жали от това, че отново след семейство на Себейдин, нали, допускат сега там внук му ли, кой беше и така нататък, Октай, и продължават с тези действия, които на него му създават нали, неудобство да живее. Така, разбирам, да. Добре. Работи. Какво искате да ни кажете за всичко това? Що има някакъв други думи сега. За да в клаузите, значи, за да бъде доказано абсолютно безусловно, че те са нарушили наемния договор в хипотезата нарушаване на добрите нрави и съответно, нали, нарушаване на установения ред, трябваше някакво по-солидно доказателство. Тъй като, нали, хората обясняват, че ние не правиме това, ние няма такова нещо. При, нали, така, слушам ви внимателно, нека да стигнем с тях. Да. Този бой не е ли нарушение на добрите нрави? Да, този бой вече. Това са вече, нали, на този бой е възникнал, нали, вън от тези натиснени тук кореспонденции, предупреждения и така нататък. Той е възникнал вече на база на личност на неприязан. Съответно са, нали, оказано им е да потърсят кварталния, те са го направили и се започва една преписка, която вече не е от наша компетенция и която аз съм разговаряла с районния инспектор, който каза, че всички материали е изпратил в прокуратурата, която пък е органа, която ще се произнесе, има или няма някакви такива действия, хулигански, да ги кажем, които, нали, вече съвсем обективно, документално говорят, че един или другия са нарушили тези... Разбирам. Тоест прокуратурата трябва да се произнесе, дали трябва някой да бъде изведен, така да го разбирам. Да, за да можем да прекратим с оглед становището писнено, нали, доказано по безспорен начин, че... Разбирам. Нали, последно изречение ви моля, защото просто все пак имаме някакво време, с което разполагаме. Това е последно изречение да ни кажете нещо за този теч, относно теча, който видяхме в туалетната.
Имате екси, той идва от апартамента на Себайдин Мехмед. Да. Направена е проверка с инженер Радмила Котева на място. Ходили сме, имаме снимков материал и отговора ще бъде получен от нея, от инженерния отдел. Само да обидам, когато в общинско жилище има подобен теч, кой трябва да заплати ремонта? Общината или човек, който е... Когато става въпрос за общи части, като разни такива централни инсталации, водопроводни и така нататък, това трябва да направи собственика, т.е. района, който, нали, трябва да предвиди пък съответните средства, нали, да, за което, нали, е сезиран на инженерния отдел и той работи по случая. Да. Да. Много ви благодарим, да, госпожо Павлова, да, за нещата, които ни обяснихте. Да, благодаря и на вас. И да се надяваме, че всичко това, което чухме, някакси все пак ще намери своят логичен ход, защото едни такива побоища не могат да продължават. Имате още една минута за гласуване на страница на Съдебен спор в Фейсбук. Разбира се, може да ни подкрепи, може да подкрепите една от страните по делото, ищецът Илия Янушев или неговият съсед Себайдин Мехмед, който е ответник, но ако искате да разгледаме и вашият казус, потърсете ни по някои от следните начини. Телефон 088-636-3444 на адрес град София 1592, булевар Христофор Кумф, номер 61, нова телевизия за съдебен спор, както и на имейл spor@ntv.bg. Задължително обаче посочвайте телефон за обратна връзка. Прекъсваме за малко, след което ще видим моралния вод. Присъс Пасамиро ще ми помогне след малко. Ще чуем, разбира се, и съдебното решение. Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод на съдебен спор, който условно сме нарекли съседите ни прибиха. Това твърди ищецът Илия Янушев, ответникът Себайдин Мехмед се представлява от служебен назначения адвокат Катя Бачева, която спорова иска. Сега събираме моралния вод с помощта на Присъс Пасимиров. Ще разберем се пак хората в залата на кого, на чия страна са застанали. Арени хубаво ми каза, че съм допуснала голяма грешка в началото на предаването. Явно, че прозорителният концерт ще продължи много преди. Ела тук, де Петя. Ами оказа, че и ти имаш имен ден. Айде! Честито! Честито! Голяма остатница си да продължаваш да си все такава, ти пожелавам сега. Обаче, нали, с големите усти ние понякога се страдаме. И както разбираме, ето жена ти, например, е в страхотен шок и стрес. Стресирана е. И исках да питам нещо, адвокат Бачева, все пак нейните свидетелски показания би трябвало да имат някаква тежест, макар че те и другите ще свидетелстват и ще намерят от тяхното семейство свидетели. Те са ронието. Сега, може ли да видим как се го... Ето това е. Категорични сте, така ли? Да! И тук? Да! Нека да видим сега колко са категорични нашите зрители във Фейсбук. Това имаш и телефони, потискаха свобода. Така е, но най-важното е да чуем съдебното решение. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Иван Сотиров. След като съобрази становищата на страните, писмените доказателства и като взе предвид документалното видео с продължителност 10 минути и 15 секунди на Жоро Игнатов, главен редактор на Съдебен спор, съдът отменя хода по същество и вместо него постановява следното. При фактическото изясняване спора на завлошените съседски отношения на ищеца Янушев с Себайдин Мехмед, съдът констатира данни за извършени престъпления от общ характер, чието разследване в компетенциите на прокуратурата и органите на досъдебното производство. Освен изложеното, съдът намира, че в непълен обем е упражнено необходимото съдействие от страна на общинската администрация в район Витоша, Столична община, по възникналия конфликт и нанесените вреди. Воден от горното, съдът определи. Изпраща по компетентност на Софийска районна прокуратура събраните материали и документален репортаж, уличаващ физически лица в извършване на престъпление от общ характер. Сигнализира кмета на район Витоша, Столична община, за осигуряване на достъп и проверка на необходимостта от извършване на ремонти в жилищата на улица Любляна, номер 43, обитавани от Илия Янушев, Ибрахим Мехмед и Себайдин Мехмед. Закривам съдебното заседание. Адвокат Бачева, съгласни ли сте с това? Абсолютно. Абсолютно да. С това определение. И аз мисля, че би трябвало да сте доволни от това, което каза току-що, съда. Само да попитам нещо различно. Виждам как ти помагаше и как ти говореше на ухо, когато тя беше тук до теб, за да свидетелства. От колко време сте заедно? Еми, синът е само на 32 години. Ама, значи от колко години сте заедно? Еми... 30 и колко? И 5? 40 и няколко. 40 и няколко години сте заедно. И тези 42 години ти не си спрял да я обичаш, така ли да разбирам? Ами, вижте какво, ако ми да слушах, няма никъде. Както и тя от мотоството и аз. Да, но кажи ми се пак за твоите чувства. Ами... Ясно, че пушат си навсякъде, димят. Да. Ама какъв огън гори, ми кажи, какъв огън гори? Еми... Гори ли огъня на любовта между вас още? Живота, живота. Моля?
живота как ми тече с нея. Не мога да лъжа и не мога да си крия по-стара от мен. По-стара от тебе? Да. Няма значение, обичаш ли я? Еми, ако не обичам, аз няма да съм с нея. Ето това е. Така ми се искаш да чуя, обичам я! Така приключва днешното издание на Съдебен спор. Бъдете с нас следващия уикенд. В събота ще разгледаме спор между братя, свързан с късане на дрехи и рушение на башната им къща. Това е всичко от нас за днес. Все пак не забравяйте, че е какво? Петков ден! Благодаря ти.